Цим резервом боротися з рехабілітацією. Здравейте на всички информации във Варна. Както си ми може да видите, аз се възстановявам от контузията, от злополуката с колата преди няколко седмици. Остават 5 дена до партията на 27 ноември в Зрънчо, Represent by Expression Report by It's Alive. Надявам се да се видим тогава, надявам се аз вече да съм оздравял и да нямам такива проблеми. Ще се видим там. Чао на всички!